Всички сме забелязали, че хора на една и съща физическа възраст изглеждат различно. Това всъщност е физическото представяне на усещането за здравословен живот. Дълголетието стои на 3 основни стълба. Генетика, която според някои проучвания е 20% от дълголетието, според някои стига до 30%. Останалите 70% са околна среда и отношението ни към живота. Здравословното ежедневие. За кого е програмата? Предназначена е за хора, които осъзнават, че искат да променят представата си за живота и сега е момента да го случат. И тъй като ние в Kings Valley Medical Spa много вярваме в холистичния подход, създадохме тази програма с ясното съзнание, че медицинските нужди на физическото тяло са в основите на дълголетието, свързани с генетиката. Но всъщност онова как душата усеща здравословното живеене може да се случи само в един спа-център като нашия. В посока за холистичното усещане много умело вкарваме това, което е част от културата, от климата и от усещането за мястото. Това е розата, лавандулата, влиянието им върху човешкото тяло.